Яко Твое царство, сила и слава Отца и Сына и Святого, ныне и присно во веки веков. Чашу спасение приму, имя Господне призову. Като Исаак, и може като Яков, който ги в мир, и изпълнявайки правда Божите заповеди. И ти невето, се като Сара, развесели се като Ревека, и умножи си като Рахил, радики се на своя мъж и пази ги на ребите на закона, защото Бог така е благоволи. Преклонете главите си пред Господа. Отец и ни Свети и Дух се свят, единосъщни животоначална Троица, едно Божество и царство да ви благослови и да ви даде дълъг живот, добри деца, напред дълъг живот и във вяра, да ви изпълни всички блага на земята, да ви достои почти обещаните блага. Помолите на Света Богородица и на всички свети. Благоденствено и мирно е житие, здравие же и спасение, и во всего е посвящение. Слава Господу, животни, славни светлина, восприеми комодите, и светкавности свети, простих сей, и собрани, и на многая лета. Молитвами Святих Отец наш и Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Многая лета. Здравие же и спасение, и во всем благое поспешение. Подашь, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу, и сохрани его
Посрещнем станали на крака с силни аплодисменти и намерете своя нож! Само толкова ли можете? Скъпи приятели, няма да бъдем тихи тази вечер. Затова 3 пъти за щастие. Още по-силни аплодисменти за Славчо и Свети! Ето това е посрещане, дами и господа. Мога само да ви благодаря и, скъпи младоженци, как сте? От тук се вижда. Личиви, усмихнати, щастливи, готови за страхотен празник да го очаквам. Ето така искаме да ви виждаме от този момент нататък. Ръка за ръка и ръка под ръка. Стъпили на бялата пътека, нека тя да бъде първоначалната посока от този момент нататък. Да извървите безпрепятствено и безпроблемно пътят, който ви предстои. Бялата пътека, пъстра, шарена, цветна и красива. Символ пълна къща с деца. Дай Боже да е така. Днес, на 8 ноември, казахте дай един пред друг. Вече сте семейство и никой и нищо не ще ви раздели. Можете да бъдете сигурни, скъпи младоженци. Аз и всички тази вечер, които сме около вас, искаме палци. Вашата любов да бъде чиста, свята, искрена и неопетнена. Такава, каквато ние ви пожелаваме, такава, каквато вие заслужавате. Мога само да ви кажа честито, на добър час и добре дошли. Добре, много добре. Само на такива хубави мигове днес всички ние ще се наслаждаваме. Преди да ви поканим на вашата тържествена маса, нека да кажем и на тях силни аплодисменти за вашите кумове. За Влади и за Ева! Честито! Чух аз, поръчам за кумовете, снима ли? Да сте живи и здрави, още по-щастливи и честито на кумовете. Тук е моментът да кажете честито и на вашата дъщеричка Вили. Да ви е жива и здрава, много да ви радва и много да се гордеете с нея. На много хубави моменти днес, скъпи приятели, ще присъстваме. Но този е още по-специален. Затова ние сме готови с тържествените чаши, шампанското отворено, в чест на кумовете и в чест на младоженците. Дами и господа, нека да ги подкрепим със силни аплодисменти. Силни аплодисменти за младоженците, силни аплодисменти и за кумовете! На здраве и до дъно. Още един път да им кажем честито. И само за кратък момент, хубаво подскаже какво е вие
горчивото! Горчиво! Горчиво! Страхотни сте, скъпи младоженци. Преди да продължиме, малкото предизвикателство на бялата пътека. Пълна къща с деца. Сложили сме пред очарователната булка ето това менче с двата символа, бял и червен цвет, и не бързи. Червеното да го нарочим да е момиченце, бялото да е момченце. И аз сега да видя ръце горе. Кой ще подкрепи Цвети за момиченце? Ръце горе. Ръце горе да видим. Ръчички горе. 33%. Кой ще подкрепи булката за момченце? 103%. Така. Дайте ни силни аплодисменти за тази чаровна булка. Да има корона да видите това момче и да видите какъв ще е резултата. Давай, Цвети. Давай се, не бой. Леко. И резултата. И бяло, и червено, и момченце, и момиченце. Пълна къща с деца. Дай може да е така. И преди да ви поканим на вашата тържествена маса, така ли, при нас от Цвети, един последен въпрос. Знае ли си новата фамилия Цвети? Знаеш ли? Да. Недялкова. По-смело ви, госпожо Недялкова. Силно аплодисменти за семейство Недялкови. Още един път им кажем честито. Заповядайте, настанете се на вашата тържествена маса, да кажем добре дошли на вашите кумове и от името на семейство Недялкови, от името на кумовете, дами и господа, да вземем, любовта има своето име и се казва точно кратко и ясно. За мен е удоволствие, надявам се и за вас, семейство Недялкови. Аплодисменти за Славчо, аплодисменти за Цвети, едно силно и голямо горчиво! Горчиво! Скъпи младоженци, нека да ви поканим на импровизирания дансинг, нашето море от любов, да ви пожелаем истинското щастие на земята от този момент нататък. Когато ти дойде в живота ми, не знам кой го задава този въпрос, но нека с тази песен да ви поздравим и да чуем силни аплодисменти. Още един път! Дами и господа, да се насладиме на гледката и тази песен не само ще я чуеме, но ще я гледаме на екрана. Славчо, говори. Ами аз не стръквам, не знам за вас.
Едно истинско страхотно послание в този момент. За тебе, Славчо, и за твоята Цвети. Took my breath away. It was love at first sight. All the way. When you came into my life, into my life, you see my hand. I never been. When you came into my Дами и господа, да пиеме за щастието пред вас и пред нас. Любовта има своето име. Точиво семейство Недялкови! И сега официално Точиво!